Сайбизи и тук при мен е името 9090 и това е втори епизод от Adventure маповете. Това е мапа на... Да, и това е мапа на Dance of Death. Минах първото изпитание, нищо друго не съм правил. И така, скача като гасиш пожарите пред теб. След това направи левър, материалите ще намериш в честа. Ще читвам на джампове, защото хич не съм добър на джампове. Креатив! Ще мина изпитанието за всеки случай с креатив, защото вижте какво става. Така, го изключим преди мъцов. Така, там дето ти даваше един стик и едно кабелстон, какво направи? Стик и едно кабелстон? Да. Ами, там не знаем какво да направиш, чупим вратата на стиката. Добре, съжалявам за чита, но просто не знаем какво да правим. И ще Чисто не знаем какво да правим. Да. И ще чупим вратата, значи. Да се крият менятам се. Така. И сега следва малък джамп. Ще пробвам да не читвам. Аре бе! Голям съм бот. Верно ли? Верно. Не, бе, пустай тук да точно. О, пак съжалявам да чита. Ама се налага. Сега пък не мога да излета. Така. Уф. Много малък джамп направо. И тук ще се направя, не съм читал. Качвам се по стълбите. Така. Избирай, ако си нуб, мини вляво. Ако искаш да продължиш, тръгни на досно. Дясно, ма бърка се човека. Неговото любимо число е 3, да знаеш. Окей. Аз Ти това правилата чули? Аз ги прочетох. Добре, абсолютно всички четеш, да знаеш, че любимото му число е 3. Но то не е, че нямаше да познаеш кое му е, да има както и да е. Имам някаква кирка, сега трябва да купаем, аз може да си направя явно кирка на това. Уф! То мап има само джампове. Не само джампове, има и много по-различни неща. Трябва да ти останат няколко неща да знаеш колко... Добре, браво, мина джампа ми, вземи нещата от честа и продължи напред. Само тук ще чита, защото джампа не съм добър. И напред. Как ще премина напред, като има дупка? То обаче, който е направил този мап, много съжалявам, че ще го обида, дано е тъпчик. За това? Защото за това той е слагал навсякъде айрон. И с този айрон ти можеш да си направиш колко ти искаш кофе. Да. Ама, това е целта на мапа. Смисъл, бонусът, който се събира е айрон. И трябва. Не само айрон, има много. Така, браво ти ми на лабиринта ми, запомни, че любимото число е 3, ще ти трябва напред. Така. И то наистина ще трябва. Задачата е 2 плюс 2 по 3. Ето една задача по математика, така не гледай какво има в диспенсъри. Първо... Аз видях... Ти какво натисна? 3 ли? Да. 3. Там на задачата натисна 3, нали?
Не, по-нататък като цъкаш 3. Така. Ама и какво има? Ама чакай, тук на задачата по математика, какво трябва да правя? Какво викаш? Тук има задача по математика. И задача по математика, аз всички ти ги цъкнах на този. Не се отваря. Аз всички ги цъкнах. Ма да, не се отваря. Аз сложих бутонче. Аз съм имал бутон, бе. Така, 1, 2 и 3. Ти къде влезе? В 3, защото любимото ми число е 3. Любимото ми число. Така, 3... Ой, шит. Така. Някаква табела, добре. Браво, ти позна моето любимо число. Напред към другото изпитание. Взимам тази глупости. Така. Направи си камена кика, след това направи кофа и се изкачи. Така. Как се направи камена кирка, като тук имам само... Оле, махам си абсолютно всички неща, които имам. Абсолютно всички си махам. За какво? Знаеш по-нататък, като свърши малко, знаеш какви неща имах в чест? Кои? Оле, 50 000 стакове с неща има. Оле, аз ги си... Как се правеше кофа? Не знаеш как се прави сега и кофа? Кажи сега. Не знам и аз. Как ще приеме? Богатството на Лудия Джони. Има над 50 000 ябълки тук. Златни... не златни ябълки. Не трябва да са златни ябълки. Махаме всички златни ябълки. Няма да ни трябва, за да може да съберем... Абе, сега кажи как се правиш кофа вода. Както се прави купичка за супа. Как се правиш? Човек, как се прави? Направих си. Направим си. Насетне. Така, сега се качи нагоре и продължавай напред. Вземи бонуса. Припълнен съм с бонуси, затова че не мога. То не е само бонуси, да има какво да... Оле, шит, Firefox. Добре, тук сега какво трябва да се прави, бе? Тук трябва да джумва водата. Скача 1, 2 и 3. Ти къде влезе? В 3 ли? 3, да, само 3. Защото любимото ми число е 3. Колко пъти да ти кажа? Тук сега има едно нещо и ми трябва ти... Help, да видя дали има такава команда. Така, честито ти мина моят първи Adventure Map. Вземи богатството на лошия Джони и да слезна за другата версия. Аз няма смисъл с другата версия. По-късно в другия епизод чрез другата версия, да. Надявам се клипът да ви е харесал. До следващия път.